Предстои време, като си ютубър е най-хубавото да играеш тенис, докато правиш видеоклипи в ютуб и изкарваш пари, щом направиш 100 абоната. Това е да си ютубър, да се живееш живота в ютуб. Скоро и най-то ще му направим ютуб канал. Нали бе? Да, бе. Да се обдинат и за него. Вижте PlayStation на малко. Ето е да си богат. От YouTube ти дава пари. YouTube ти дава пари. PlayStation нема. Това е да си ютубър, да си най-богат. Има така Защото си YouTube забувам. ти дава пари. Зато и си направите YouTube канал и така много лесно изкарвате пари. Коста е тук даже има. Ето, вижте. Геймърски стол. Седиш си, играеш си тук на PlayStation направо. Бати, този пък другия ютубър се ценз. Ето е да си ютубър.